Господине, как се казвате вие? Георги Матеев Негенов. Откъде сте? Село Гиген. Какви проблеми имахте преди месец-два ли беше? Да, болки в краката. В крака, така. Гангрена имаш? Гангрена, така. Бехте лежали в болница? Бях лежал, 2 пъти бях в болница, влизах, обаче без резултат. Искаха да отрежат кръка? Исках да ми режат кръка, обаче не се съгласих с тази работа. И видях един приятел, който каза, че е идвал при вас, останал е доволен, каза ми, че е пил тези билки, викам да опитам. И опитах, но останах доволен. Това е разликата. Разликата е за сега, движа се, не може и да се движа, не може и да стъпам. Сега се движа да сега без бастуни, без това. Имаше рана на крака? Имах рана, беше доста голяма на пръста, сега със всеки измина ден още има малко, но вече е почти намалял. Затваря се? Затваря се. Имам чувство, че след най-много 10 дена няма да има въобще. Значи спасихме рязането на крака? Спасихме, да. От това по-хубаво, какво мога да кажем, на здраве да се. Добре, благодаря ти. И аз ви благодаря много.